много динамичен матч. Монтана в своя по-твърд стил. Имахме задачата да издържим на този твърд стил. Днеска не успяхме. Надявам се сега всички изводи от двубоя да ги направим и утре да изглеждаме по-различно. Чао ли да пусна рано-рано? Еми, като извират фаловете, ще ни напусне. Няма как да остане на терена. Те се виждат нещо в нея, срещу което аз не проявявам негодование, но когато Челси лие в подкошието и стреля и всеки път е фаулирана и тя вкарва кош и фаул, тези фаулове трябва да се отсъждат. Нали, решили сте да я сложите на пейката, сложете, но докато е на игрището, дайте и на нея като състезател това, което, да идат съдиите като състезател това, което си е изработила. Може ли Хасково да спечели четвърти матч? Да, ме разбира се. Хасково мисля, че може да спечели шампионската титла. Имаме такъв потенциал, както виждате и без Челси. Или матча завърши само две точки в полза на Монтана. Дори ситуацията ни даде опция да затворим последната атака да е наша. Диляна Колева сама на трите точки, Кати Рудева с този пробив. Трябваше само да я подаде и мисля, че нещата щяха да се получат още днес.